И така, какво става, хора? Аз съм Роси, какво правите тука, бе? Какво правите тук така? Ето, между другото направих го, ето това нещо за сушението на месо, сушилницата. И сега вече имаме гнат джерки. И нека да пробваме сега колко хелче възстанови това. Даре храна. На максимум, човек. На максимум. Обаче тя няма кефече се тук, често казано. Не знам какво правят. Та, добре дошли, хора, в този епизод. Имам една лоша новина и тя е, че не успях да намеря светулки. Не успях да намеря светулки, това означава, че общо взето няма да мога да направя ето е тази каска, поне към този момент. Имам това, имам и тези двете ги нямам един вид. Много ме яд в момента, защото днес ще бъде един изключително неприятен за мен, поне епизод, защото ще влизаме в дупки. О, да, хора, значи ще влезем първо в тази дупка, тук паешката дупка. Тук също има една, доколкото знам. Мисля, че има една и... Къде беше? Абе, ще я намеря. В смисъл, още една имаше. И също така забелязах, че докато търсих тези светулки, имаше нещо в езерото. Блатото. Така че ще отида и там да видим за какво ще става дума. Иначе, реално до сега в момента, това, което мога да направя, което бих направил все пак, защото в крайна сметка трябва да се отбранявам с нещо в прекрасната пещера, е ето е това. Хем отрова и хем 1,5 атака, общо взето. А не, всъщност не мога. Значи един вид ще съм с Larva Blade вътре. В пещерата, което не ме кефи, в дупката по-точно. О, боже, мале, къде, какво ще става днес? Не знам, хора, обаче работата изобщо не изглежда добре. Между другото, вие, ако искате да ме подкрепите, може да си пазарувате от Озомеге. Кодът ми там, кодовете ми, Рос5 и Рос5 Tech. И също така RDSBG, код Рос за 3% ставка на абсолютно всичко. Много ви благодаря, хора. Стискайте палци днес, защото направо не знам какво ще правя. Трябва да влизам с факулата си, иначе по друг начин няма как да стане. Така, сега значи отивам, ето е тук, то не е далеч. Не ме кефи, че нямам каската с фенера. Оф. Нямам защита сега, айде хора, започваме, майко. Така. Не ми харесва тази работа, добре, включи се това, виждам Roll Science. Така, тя ги махам обаче. О, така не... О, има яйца. Дали ще има паяци вътре? Най-вероятно. И тук направо не виждам как ще оцелея, ако има паяк. А, това ли е само? А, добре. Добре, обаче имам един въпрос. По принцип, когато почна да убивам тези яйцата, идват паяци. Така, това е 1000 поне. А, 500. Те не мога ги нацеля. Ами, добре, айде, почваме. Така, с бухалката. Така, тук има нещо. Lady Buckhead. А, те си взимат трофейчета. Значи в тези неща, то си е като... Пак опенинг това. Пак опенинг. Бокс опенинг. Така. Те, да, обсъдето няма как да ми направят каквото и да е. Ама аз се бия с брадвата, бе, човек. Кво ми става, брат? Чай сега. Поне тук има яко спид. Аре, бе. Само да не дойде нещо. Така. А, тук е още Sticking Bucksack. Добре, за сега не идва никакъв пак, което е добре. За сега. Така. Въпреки, че тая братва, между другото, иди да не е, пак се пуска здраво демидж. Ето, може да я ползвам и нея всъщност. Сега чакайте да видя колко демидж прави. Ами повече демидж прави. Само, че без отрова. Така, добре, хора. Първата дупка я разчистихме. Добре да се уверя, че няма паяк тук, защото... Хайде да влизаме. Но, не ми се влиза, ама... А, това ли е, бе, човек?
Абе защо? А, смията аз. Чуха се някакви работи. Мислех, че ще има нещо вътре, бе, брат. О, слава богу. Добре. Така, има още една, спокойно. Сега, нещо, което забелязах, е, че вътре в самата вода има нещо. И често казано, искам да видим какво е то. А, ето го. Виждате ли го това? Кво е това, брат? Ама, Пеки. Кво е това, бе, брат? Water flare. Това е бълха? Така ли? Охо, супер. Ето го. Но още, че не мога ги атакувам. Ясно. Добре, значи това са бълхи. Това е хубаво да го знам, обаче въпросът е как да ги изкарвам. Така, какво ни се падна? Чакайте, че аз бях много... Water flea, всъщност ни дава само месо, нищо друго. Сега, следващото място, което отивам е, ето, е тук. Там имаше преди доста ларви. О, супер много ме яд заради каската, защото с каската щях да мога да взема от вас супер силното оръжие. Така, сега ще видим. Така. Тая отдалеч ще бия. По принцип с тая броня вече трябва да е по-добре. А, така, така, това е ларва. Значи имам чувство, че това е леговището на ларвите. Мале, оле, те тук са суп. Така. Тук са много. Ако мога да ги заобиколя, брат. Така. О, всички се събудиха! Лутница! В смисъл, не ми правят много демидж вече, между другото. По-добре да ги изкарам навънка, да не си хабя торча. Това ще им дали ща натрава тела. Тук е смешко. Така. Сега ще ги оправя, сега ще ги оправя. Така, една долу. Две долу. Така. О, тук ще отнеме време. Тук няма да е много лесно. Я да ми сто щук. А, така, брат. А, така, брат. Опа. Сега хубавото тук е, че, че има отрова и тя ще ги довърши. А, така. Те се вика, няма да има много оцелели. Пивам малко и ги почвам. Съвсем малко ми останаха хора. Просто искам да ми издържи фенера, въпреки че тук има още. Още двечки само. Аре, бе. Така, тук бягаме малко заради хелта. Газ, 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 газ. О, хелта обаче е добре. Добре. О, отровата действа, човек. Така, хора. Прибих ги. Тук има кварц. И тук мога да го разбием. Добре. Така да бъде. Рок кракър. Страхотно. Сега да вия... Да видим... А! Смятайте! Гле какво става тука, човек! И храна има, и касетка, човек! Това е в дупката на ларвите! Liquid Gills, така, смутита! Супер! Значи имаме и два изхода. А! И това място е, човек. Опа, чакайте. Оле, това има такава боболечка. Така, виждате къде сме в момента. Така, тук няма да излизам. Супер, значи имаме... Те всички са... С
свързани един вид, обаче тука... Това какво е? А! Това е някаква подводна... А е, затова ще ми трябва обаче... Хора, е тука... Е, тука ще ми трябва вече... Някаква наводнена лаборатория, ще ми трябва това... С фенерчето каската. Иначе няма как да стане. Е, много тъжно, човек. Бе, тук. Така, те я спят за сега, което е окей. А, ето е дупката. Така. Оп, аз паднах. Тук мисля, че ще умра обаче. Охо, какво правиш, Петеро? Така. Тук си мисля, че ще умра обаче. Мале, те са много, човек. Не знам как. Ако са само тея, е добре, ама... Нещо ми подсказва, че няма да са само тея. Ако има голям так, лош. Айде! Бягай! Опа! Стига, бе, брат, честно ли? Я тъкмо да видя. Изглежда... Не виждам големи паяци. Обаче това е джиджи. Смисъл, не мога да се отърва от тук. А, бъгна играта. Не! А, окей, окей. Справих се. Добре. Така. Мале, сега тя изроди се от другата страна. Там долу виждам един от часовниците. Нищо не ги ползвам. Сега, мисля, че водата ще ме спаси, ако има паяци тук. Дали ще умра, нямам никаква идея. Не ми харесва това място обаче в такъв случай. Има прекалено много паяжина тук. Новата братва обаче е много луда. Я искам да гледам как умира от отровата. Мри, бе, копиле! Атака, бе! Айде, бе! А, тук виждам май изход. А, човек. Там има нещо със сигурност. Мисля, че няма да излезем навън. Но може и да излезем, де. А, май навън път това. Да. Хора, намерих път навън. Ето от тази дупка. Ето, как да знам, човек. Значи дупката е точно под камъка. А, ма тя била. Боже, къде е била. Обаче, знаете, че имаме път надолу. Тоест, сега ще сляза още по-надолу, да видим къде води това чудо. Така, мръсни изручета. Елате ми мръсни изручета. Според мен това ще води до друга олен. Тук има голям пак. Беше бъгнал и си връщаше хелата постоянно, което беше, нали... Както и това кърлеш, който е в момента долу на гръбнащия стоп на това живота. Бам! А, така ме, брат. Ела тука, бе. Ето това е само това. Аз мислех, че някаква тайна зона ще има. Няма изненада тук, дами и господа. Така и така е вечер. Между другото ще отида сега до западното блато и да видя там дали ще има някакви светулки. За огромна жалост, хора, наистина няма. Наистина не виждам. Мисля, че са се сбъгнали някъде и в момента трябва по някакъв магически начин да ги открия и... Интересно, не знам какво да кажа даже. Иначе сега съм от тази част на картата. Олечай, че мале, как ме стресна. А, тук има още една. А всъщност, какво е това? А, това май е от те игрите, които... Zep Color.
Франкенлин. Ха! Тук не съм бил, между другото, в тая зона. Но просто... А! Просто мога да на... това може да ми потрябва за по-нататъка. То е хубаво, може за напред да ми послужи, между другото. Малко е тъмничко за разузнаване, ама... Просто търся тези светулки, а те се появяват само вечер. Често казвам, тук не виждам нищо, между другото. Очаквах все пак да има нещо в тая зона, ама... Освен комари... Друго аз не виждам. Тук още един комар е. Добре, бе. Къде отиваха тези светулки, бе, човек? На последното място, където исках да дойда, е именно тук. Не знам дали е най-добрата идея, често казано. А то тук е вода. Тук имаше Roll Science, по принцип. О! Малето, надолу има много. Добре, хора, ще трябва да се направи някакво заплуване, иначе не виждам как ще стане. Сега. Нека да видим къде ще излезе това нещо. Аха, да, сетих се. А тук просто ще дам газ. Така. Дали това е място, което си мисля, че е всъщност? Мисля, че сме влизали тук. Да, влизали сме. Добре, мисля, че разузнахме като цяло почти всичко. Само трябва да намерим начин дали да си създадем тоя костюм, с който да слезем надолу в водата. Като следващия епизод също смисля да бъде отново спайси. Аз ще изчакам все пак тая вечер да видя дали ще мога да намеря някакви светулки. Но в следващия епизод, да ви тизна леко, отиваме и се гмуркаме в езерото. Както аз го наричам. Там фонтана ли, какво е, не знам. Така че, следващия клип също ще има напрежение. Направо не знам, човек. Тази игра не е реална. Така че, до тогава. Благодаря, че гледахте и ще се видим следващия клип. До тогава и бъде здраве.